Силната имунна система е ключът към добро здраве. Имунната система на вашето куче и коте трябва да се справи с безброй патологични бактерии всекидневно. За щастие, телесният защитен механизъм ги отстранява преди нанасянето на някаква вреда. Когато вашето куче е настинало или има кожни проблеми, диария, инфекция или алергия, неговата имунна система отслабва. Антибиотиците, стресът, пътуванията и изключителната физическа преумора намаляват също естествената защита. Екстра Кейър имунитет таблетки снабдяват имунната система с биоактивни протеини, яйчени вещества, имуноглобулин, както и многобройни активни съставки, които увеличават способността на телесната защита да се бори срещу тези патогени. От какво се нуждае имунната система, за да работи ефективно? Имунната система разчита на определени хранителни вещества. За да образува антитела в организма на кучето или котката, се нуждае от витамин С. Витамин А е нужен, за да може да произведе достатъчно антибактериален ензим в сълзите и кръвта. От жизнено важно значение е осигуряването на нужните съставни части, необходими на имунната система, за да ни пази успешно от болести. От какво отслабва имунната система? Стрес, антибиотиците, пътуване, преумора, недостатъчна физическа активност, замърсена околна среда, липса на витамини и минерали. Кои са признаците на отслабена имунна система? Лошото функциониране на имунната система понякога остава незабелязана при домашния любимец, докато не стане късно и не се разболее. Храносмилателни проблеми, кожни проблеми, умора, мускулна слабост, алергии. Кое ще ни помогне да засилим имунната система? За да подсилим имунната система на кучето или котката, трябва качествена храна или добавяне на витамини и хранителни добавки. Ето кои са ключовите съставки, които са нужни при изграждането на силна имунна система. Витамин С нужен е за цялостно функциониране на имунната система. Витамин А притежава мощно антивирусно действие. Всички витамини от Б комплекс нужни са за нормалната работа на белите кръвни клетки. Витамин Е това е мощен антиоксидант, който стимулира образуването на антитела. Калций играе ролята на чистач в организма. Селен нужен е на организма за производство на антитела. Желязо укрепва цялостната издръжливост. Цинк клетките са цяло зависими от него. Протеин те са жизненно важни за силна имунна система, защото участват в производството на всички клетки, антитела и ензими. Отслабената имунна система е основна причина за разболяването на нашите домашни любимци и за честите посещения при ветеринарните лекари.